Добре дошли в бизнес центъра. Нека видим заедно какви възможности имаме в менютата. Тук може точно да проследите бизнеса си в TalkFusion. В бизнес центъра най-напред виждате My Summary, който дава обобщена информация за вашия бизнес. Може да видите постигнатите си точки, нивото си, броя на лично спонсорираните лица, както и получените комисионни. Може да настроите мястото на следващото регистриращо се лице в структурата, което е от голямо значение при по-нататъчно изграждане на бизнес структурата ви. Кликнете ви върху опция за позициониране. Ако избирате радиобутон Left, всички ново спонсорирани ваши сътрудници ще бъдат поместени на първо свободно място в левия външен крак в структурата. При натискане на Right радиобутон всички ново спонсорирани ваши сътрудници ще бъдат поместени на първо свободно място в десния външен крак в структурата. В случай, че избирате Also радиобутона, първият следващ новоспонсориран сътрудник ще бъде поместен в левия, а следващия в десния крак. Ако имате още новоспонсорирани сътрудници, чрез автоматичния режим на позициониране, те ще бъдат поместени в този крак, където имате по-малко точки, т.е. в по-слабия крак. Задължително прочетете цялата информация, която е на разположение, за да разберете на кое място и как е най-удачно да се поставяте нови сътрудници, тъй като това е много важно за вашия бизнес и успешното му развитие. Да направим обобщение. Може да зададете настройки за автоматично позициониране на нов сътрудник в левия или в десния крак. Освен това има възможност да поставите новите сътрудници в My Genealogy, като кликнете върху надписа Open. Тъй като комисионните се изплащат веднага и на вас, и на вашата горна линия, веднъж позициониран сътрудник повече не може да бъде преместван на друго място в структурата. Вашият спонсор и негови горни линии помагат на вас да намерите най-подходящото място за новия сътрудник. My Volume History показва колко точки имате до момента, по седмици. My Genealogy показва цялата ви структура. Само с няколко клика може да следите тяхната активност. Така ще знаете кой сътрудник е активен и има право на комисионни и колко сътрудника има в левия и в десния крак на структурата. Търсенето на сътрудника е много лесно. Напишете съответните данни, които познавате, изберете вида търсене, като избирате съответния радиобутон и кликнете върху бутона Go. В My Genealogy веднага става видимо всичко, кой къде е бил поместен, кой сътрудник помага в развитието на бизнеса, кой крак е по-слабият и кои сътрудници имат нужда от допълнителна помощ. Много е важно по време на изграждането на екипа сътрудниците да бъдат ориентирани и да знаят как работи бинарната система на TalkFusion, за да може най-разумно да поместят новите си сътрудници в структурата. Като кликнете върху My Commission, виждате колко приходи имате до този момент в TalkFusion. My Team дава информация за преките ви сътрудници. Тук виждате техните ID номера, координатите им, постигнатите от тях ръководни нива, датата на регистрацията им към TalkFusion. My Customers от своя страна показва данните на лицата, които не са се присъединили към TalkFusion, а са само ползватели на продуктите. За растежа на вашия бизнес имате нужда от много информация. Тя е поместена във вашия бизнес център. Препоръчваме ви редовно да го посещавате.